Ще започнем. Колегите, които дойдат, ще се присъединят по-късно към нас. Добър ден на всички. Благодаря ви, че се отзовахте на нашата покана да присъствате на нашата пресконференция. Така, ще започнем по старшинство. Ще дам думата на господин Рагин в началото да ви запознае с темата на днешната пресконференция и по-нататък всеки един от колегите ще има възможност да каже неговото мнение. Да, благодаря ти, колега. Скъпи приятели, представителите не на четвъртата, ами на първата власт, благодарим, че сте тук сред нас. Искаме чрез вас да кажем нашата болка, нашите проблеми, за да може вие чрез вас да получат достояние до целия български народ. Но преди да кажа какво имаме предвид и за какво се бориме, искам да споделя с вас едно нещо, което се случи в сряда в Европейския парламент. Не зная дали следите събитията в Европейския парламент, но в сряда беше дебатиран именно проблема с забраната за тютюнопушене. Прави чест на европейските депутати, че не смеяха да наложат тоталната забрана и няма да има директива за тотална забрана. Не, че европейските депутати подкрепят пушенето, не, че те искат да не се бориме с никотина, но те добре прецениха, че в този момент, когато Америка е пред фалит, а когато европейската икономика буксува, а такива малки икономики като нас буквално са се сринали, фондовата борса в България почти не работи, чужди инвестиции няма. Лятото криво-ляво успяха моите колеги да спасат положението с терасите. Лично те се опасяват, че зимата ще бъде много тежка, че няма да могат да си спасат бизнеса, но нито един от нашите колеги не е против това да продължиме борбата с никотина. Напротив, има и много по-радикални предложения от моите колеги, които са за тотална забрана за производство, търговия и пласмент, като смятат, че това е по-правилно, отколкото накрая да се субсидира едно производство, да се взимат по 2 милиарда акцизи и накрая моите колеги да платят цената, която не е по техните сили. Готови са моите колеги да се участват в превенцията, готови са в техните заведения да се сложат билбордове, които да показват колко е опасна вредата от никотина. Така че няма колега, който да не иска да се борим в тази насока. Искам да споделя и да поздравя нашите опоненти, които вече 3-4 години се борят от фундациите там, които се борят против дима. Те имат хуманно предназначение, те са прави, ние ги подкрепяме, само не може да платиме цената. Но не искаме да ги смятаме като наши врагове, а като едни партньори, наши опоненти, но да се държиме цивилизовано и да не се нападаме едни други, защото ние знаем, че това, което те правят, е много полезно. Друг е въпросът, че в тази тежка икономическа ситуация моите колеги не са в състояние да се справят. Също така ще се обърнем към всички политически партии, които са в парламента, да не политизират този проблем. Ако се влезе за гласуване в парламента, да се позволи да гласуват по съвест. Не можем да искаме от министъра на здравето, независимо кой е той, да ни подкрепи. Не бихме си позволили лекарите в парламента, които са, да искаме подкрепа. Те са дали клетва съвсем друга. Ние искаме да бъдем разбрани от това, което стана в Брюксел. Искам да изкажа благодарност на Народната европейска партия, която изцяло застана зад бизнеса, но беше подкрепена и от социалистическата група. Така че виждате, в Европейския парламент няма разделение на политическа основа. Там всички гледат да бъдат в полза първо за здравето и след това гледат да не съсипат съвсем бизнеса. Така че на тази пресконференция присъстват колеги от цялата страна. Само от нашата асоциация, която аз представлявам, за тази идея стоят 25 регионални структури. От Видин до Кърджали, от Добрич до Сандански имаме общо 25 регионални структури,
които искат облегчен режим за тютюнопушенето. Никой не е против това да се разреши навсякъде да се пуши. Напротив, моите колеги искат само да има обособени места за пушене, а пък тези, които са нощните заведения, там е много тежко положението, там може да се получи консенсусно решение с парламента. Така че нашата молба и нашия желание е да бъдем разбрани не като хора, които са печалбари, хора, които искат на всяка цена да трупат пари за сметка на здравето. Напротив, готови сме всичко това, което зависи от нас, да последваме примера на Америка, която за 40 години успея да доведе до 5% от населението да пушат. 40 години с икономически лостове, с други превенциални методи успяха да убедят американските граждани, че никотина е вреден. Също така искам да ползвам случая да се обърна към онази част от нашите колеги, които успяха да наложат заведенията си без дим. Те заслужават нашата подкрепа. Ще се обърнем към парламента да им дадат някакви бонуси, за да може да увличат все още повече такива колеги, които да се справят с този проблем, но с икономически лостове. Ние тази година в годишните награди ще предложим един от тези заведения, които успяха да наложат заведенията без дим, да получат най-големия приза на нашата асоциация. Така че се бориме заедно всички, да може да се пребориме с злото на 21 век, но в момента икономическото състояние ни позволява да доведеме борбата до край. Аз след това искам да се включа в дебатите, защото знам, че вие ще ни задавате много въпроси, но да дадеме възможност и на нашите колеги тук да продължат. Петю, ние те преварихме, ти закъсня. Здравейте, колеги. Съжалявам за закъснението си, но аз съм тук в качеството си, освен на водещ на пресконференцията и на съпортър на това, за което сме се събрали, а именно да изразим нашето желание парламента да се гласува по съвест и да бъдем разбрани правилно. Давам думата на господин Андрей Райчев. Уважаеми колеги, цялата аргументация, тя е икономическа, политическа и така нататък, тя е изговорена и няма нужда да се добавя нищо. В случая повечето очевиден от всякаква гледна точка. Аргументите са изказани. Не е изказан един кръг аргументи. Една година действа забраната. Една година вече действа забраната. Една зима и една пролет, едно лято. Какъв е ефектът ѝ? Със сигурност има ефект. Повиши се корупцията. Тези, които нарушават, са по-добре от тези, които не нарушават. Т.е. падна морала. И никакви, аз не ходя на заведение, където не се пуши, нито веднъж не срещнах трудност да намеря заведение, където чудесно се пуши. Нито един път не се случи. При това първия път имах сцена, аз казах на секретарката, имаше среща, намери място, където се пуши, тя каза, нали е забранено, аз казах, бъди сигурна, на 15 минути аз наркотик ще намеря на улицата, така му ли няма да намеря такова заведение. И намери, разбира се, че намери. Тоест, освен всичко, това фалира в практиката си. Просто фалира в практиката си. За какво да го държим? Защото какво? Защото искаме да направим закон, който всички нарушават. България, между другото, от социалистическо време е пълна с такива закони. Така беше, например, при покупка на апартаменти. Ако помните, всички купуваха на по-ниска цена, но се водеше друго. Всички криеха данък наследство, но се водеше друго. И едно по едно тия неща падат. Ние сме свободни хора. Трябва да живеем в съответствие с волята си, а не да измисляме някакви норми, които после не спазваме, фактически не спазваме. Не може да се въведе забрана за пушене в България. Няма да се въведе. Колкото Гърция се въведе, гърците им извиха ръцете във връзка с тежкото положение на страната, идете в Гърция, където искате да пушите. Щом кажете да иска да пуши, той си носи пепелник. Всичко е забранено. Така искаме да живеем в лицемерна страна. И освен това, тук има и политически ангажимент. Управляващите обещаха, това е предизборно обещание, грубо потъпване на предизборно обещание би било, за тях са гласували много хора, поради това не спазването на уговорката. Опитът за политизация на това нещо и разказ, че това са червено-синьо или комунисти или антикомунисти, това е смехотворен.
Това е смехотворно. Това е абсурдно. Това е тематично изискване на хора, които изтъкват своите съображения и надявам се да победят. Последно, връщам се пак. Законът не действа. Не действа. И ако направя гласуване в момента, колко от вас са пушили в заведения в последните... Айде да не правим такива работи. Давам думата на Емил Коларов, председател на Сдружение на заведенията в България. Здравейте отново. Първо искам да направя едно уточнение, че това, че тук сме се събрали от различни браншови организации, не означава, че ние не работиме заедно и че има някакво разделение в нашия бранш. Напротив, работиме заедно с господин Рагин, с колегите от БХРА и с всички издружения в страната и ще работиме заедно. Няма да разцепваме бранша, ще работиме за подобряване на бизнес климата за дребния и среден бизнес и за условията, в които работят нашите колеги. И веднага искам да направя също още едно уточнение, че ние не искаме отмяна на този закон. Закона трябва да го има, трябва да се ограничи тютюнопушенето, но механизмите, с които това нещо трябва да се случи, трябва да са доста по-различни. Трябва да се наблегне на превенцията, особено в училищата, при подрастващите, в семейството. Всички видяхте скоро в интернет се въртеше едно клипче, как една майка кара децата си да пушат и се радва на това нещо. Значи, докато продължаваме по този начин да възпитаваме децата си, ние после в заведенията ще ни бъде много трудно да ги възпитаваме на нещо друго. И мястото за възпитание не е в заведенията, нито мястото за превенция. Ние, както казаха колегите, сме готови на всякакви мерки, за да ограничим тютюнопушенето, да сложим всякакви рекламни материали. Говорили сме с Резит, можем да говорим и с колегите от Бездим, но смятаме, че един продукт, който легално се произвежда, субсидира и продава, не би трябвало да бъде забранен да се използва в нашите заведения. Искам да направя тук едно уточнение във връзка с директивата на Европейския парламент, която се прие тези дни за намаляване на зависимостта от цигарите, т.е. да се въведат някакви мерки, които да ограничат начина, по който се предлагат тези цигари, с разни рекламни картинки върху тях, с аромати и така нататък, което е нормално и правилно би трябвало да бъде. Много интересно обаче е позицията на ГЕРБ в тази цялата ситуация, в която всичките 5 представители на ГЕРБ и другите 3, мисля, че бяха на реформаторския блок, са гласували против. Тоест, те са против приемането на такава директива, която ограничава тютюнопушенето. Значи, те в един момент са против приемането на тази директива от Европейския парламент, а в следващия момент са против промяна в една много малка част на закона, която касае употребата на същите тия цигари, които те са за, де-факто, да се произвеждат в заведенията. Значи, кой защита? Защото ни обвиняват постоянно, че ние защитаваме интересите на тютюновата промишленост. Значи, всеки един може да си направи извода сам. Кой защитава интересите на производителите на цигари и дали сме ние или в случая са ГЕРБ. Това е много, много интересен момент. Така, всеки, който го интересува, може да се запознае, да влезе, да види кой как е гласувал в Европейския парламент. Тук при нас не получи малко ушки ме грижа за здравето, а всичко мина на политическа основа. Миналия парламент в икономическа комисия, когато трябваше да се промени закона за туризма, ГЕРБ на многократни срещи с представители на всичките организации обещаха, че ще променят закона. И когато дойде гласуването в здравната комисия на мина, разбира се, когато дойде икономическа комисия, тези, които гласуваха против, всъщност гласовете на тези, които бяха против и въздържали се, това бяха на БСП и на ДПС. Всъщност тогава ГЕРБ искаха да променят закона, БСП не искаха. Сега в момента се обърна палачинката. БСП искат да променят закона, защото, както казахме, това беше едно предизборно обещание, заради което те вземаха по наши изчисления някъде около 8% от техните гласове
са благодарение на нашия бранш, защото много колеги гласуваха за тях само единствено поради това им предизборно обещание. Сега те искат да променят закона. ГЕРБ обаче не искат, нали, като се обосновават с това, че това е крачка назад и във връзка с здравето на нацията, което ми звучи на мен много фашистски. По принцип, не знам, този закон е най-фашисткият закон, който е приеман, може би, в последно време в България. И те си играят на политика на наш гръб. Така че аз моля, нали, апелираме, ние ще внесем едно писмо и към президента, за да преосмисли той неговата позиция за налагане на вето на евентуална поправка, да се съобразят с хилядите хора, които работят. Тук изобщо не става въпрос за ресторантьорите, за техните печалби, обороти и така нататък, защото в обществото витае, нали, едно такова настроение, че ние сме гадните ресторантьори, които искаме само да печелиме на гърба на здравето на хората, което абсолютно не е верно, разбира се, защото в тия всичките над 37 000 заведения в България работят стотици хиляди хора. Към тях можем да прибавим всички отрасли, които са свързани с нашия бранш, които са рекламни агенции, които са производители на мебели, вентилационни системи и така нататък, и така нататък. Хиляди са хората, които са засегнати от този закон. Това е, което исках да ви кажа. Благодаря за вниманието. Ще дам думата на другите колеги, че времето ни е ограничено. И за да не си мислиме всички, както цялата страна си мисли, че нещата се случват само в София, тук сред нас има и представители на различни издружения браншови от другите градове. Искам да дам думата на господин Димитър Лукарев от СЗП град Пловдив. Здравейте, колеги! Казвам се Димитър Лукарев. Председател съм на Асоциацията на собствените заведения в Пловдив, както и на изпълнителния комитет за развитие на Пловдив, който обединява 12 асоциации. Като председател и на двете асоциации, ние сме за облегчаване на закона на тютюнопушенето или всъщност това, което се борим от година и половина. Каквото и си кажем повече, то е година и половина, говорим едно и също нещо. Година и половина ние сме потърпевши от една политическа борба между дадени партии. Да, законът е не работещ. На всеки му е пределно ясно, че законът е не работещ. Но не само, че законът е не работещ. Той създава корупционна практика. Този закон именно създаде обекти, които не са инвестирали в тях, които няма добър персонал, да почнат да работят. Защото именно тези обекти, по начина, който ние си го знаем по-нашему под масата, започнаха да си пуши. Тях никой не ги контролира. Естествено, защото управляващи трябваше да контролират всички и по този начин обектите започнаха да се развиват именно неработещи обекти. Лошото е, когато един такъв закон, а практиката показва, че всъщност ние влизаме в това, което СДС създадаха на времето, ли казвам Костов, основите на корупцията. Основите на корупцията, дори с един неработещ закон, ние го доразвиваме. Или я развиваме в опасни форми. Да, ние сме представители на малки и средния бизнес. Кощунство е, когато някой каже, че зад нас, зад малки и средния бизнес, стоят големите тютюнопроизводители, стоят големите вносители. Не, зад нас, ресторантьорите. За малки и средни бизнес не стои никой. Ние се мъчим да оцелеем. И това е нашата съдба. И затова от година и половина ние сме на улицата. Ние се борим, за да оцелеем. Мога да ви кажа за Пловдив, защото ние в Пловдив непрекъснато сваляме данни на дадени квартали. Само за последните 3 месеца от януари до март в един квартал, като Пловдив се състои от 8 квартала, фалираха 48 заведения. Или това казваме от 1 януари до края, до 31 март. Начинът на фалит на заведенията, който при зимния период, той не се намали поради процеса на тютюнопушене, тъй като масата от хората, които посещават заведенията, губят навика за ходене в заведение. Дори в летните периоди да работят градините, това вече не е достатъчно условие, за да може да се издържат самите заведения или се издържат хората.
И тук говорим за малък бизнес. Тук не говорим, че някой от този бизнес може да забогатее и да стане много богат или да развие огромните изкуствени монополи, които създадаха от управляващи, от предишните управляващи. Лошото е, че в момента наблюдаваме същата версия, че новите управляващи също започнаха да развиват монополите и най-вече опасността – изкуствените монополи. За нас, когато говорим за неработещ закон, когато говорим закон, който всъщност развива корупционните схеми, пострадавши са именно собствениците на заведения, но не само собствениците на заведения, а всички бизнеси, които са свършени с инвестициите на собствениците на заведения. И ако трябва да ги изборим, това е едно 50% от целия бранш, който съществува, който дава брутния вътрешен продукт на страната. Без значение какво решение се вземе, дали ще минем през комисиите. Новите управляващи пак ще ни изкарат на улицата, защото ние нямаме алтернатива. Или съществуваме, или отиваме на улицата. Защото ние бяхме те, които повлекаха крак и създадаха февруарските събития. Моята молба към в момента управляващи е: не ни въдете отново на улицата, оставете ни да работим. Защото сега вече, когато излезем на улицата, ние сме много лъгани. Ние няма да бъдем с тая примереност, която бяхме до сега. Благодаря ви за вниманието. Давам думата на Атанас Димитров, председател на БАРС. Аз ще бъда кратък. Това работи ли? Ще бъда кратък и ще се спра изключително върху цифрите. Опита, който натрупахме за година и половина, показа, че в периода, зимния период 2012-2013, приблизително около 20-25% от заведенията престанаха да съществуват като такъв тип икономически субекти или една част от тях смениха многократно собствеността си. Една част от собствениците буквално емигрираха зад граница и това са собственици на големи търговски вериги, които представляват заведения за обществено хранене. По данни на Националния статистически институт, за зимния период наистина са съкратени около 20 000 човека. Хора, които хранят семейства. Искам да обърна внимание в момента, че нашата държава е изправена пред сериозен проблем. Нашите искания са изцяло икономически. Разбираме вредата от тютюнопушенето, но проблема се нарича демографски срив и демографския срив не се дължи само на ниската раждаемост, дами и господа. Демографския срив е вследствие на имиграцията. И като начало искам да отговоря на едно писмо, което по данните на една медия е взривила социалните мрежи. Писмото към парламента и към министър-председателя на Магдалена Абаджиева, че възнамерява да емигрира от нашата държава, защото в заведенията за обществено хранене ще ли да се допуснат тютюнопушене. Имиграцията като такъв процес се дължи на няколко фактора. Едни хора емигрират поради религиозни, други поради политически. Трети хора емигрират поради най-различни причини и основното на върха на този процес стоят икономическите причини. Дами и господа, всеки втори мой познат вече се ориентира навънка. 20 000 младежи безработни, които хранят 40 000 семейства, поне 2/3 от тях след 1 януари ще напуснат тази държава. Причината е не, че ще се разболеят от рак, а причината е, че няма с какво да нахранят семействата си. Обърнете внимание на този въпрос. Ние разбираме вредата от тютюнопушенето, разбираме и стремежа на организациите, които защитават тази кауза, наистина да бъде ограничено. Ние ще сътрудничим в този процес, но дайте възможност да осигуриме на хората препитание. Не се шегувайте с това. Това е наистина болезнен проблем на обществото. Нашата държава след 20-30 години ще е наполовина, ако продължаваме с такъв темп, да удряме бизнеса, да удряме препитанието. Трябва да създадем среда. И средата се създава всичките другите култура,
здраве и така нататък, те са вследствие на това човека първо да бъде сит, да бъде материално осигурено семейството му, да бъде спокойно. Малко емоционално наистина изказвам тези мисли, но предвид това с колко хора общувам, комуникирам, с колко собственици, които наистина дават препитание и хляб, и с колко работници, наистина мисля, че тревогите ми са основателни и вие сериозно трябва да се замислите на този въпрос. Тук са наши колеги от Кърджали, от Перник, от Шумен и от други градове. Сега не мога да изброя всички градове, които са дошли от Велико Търново. Нека запознайте се с тревожното състояние на тяхния бизнес в тези места, където препитанието и клиентелата и платежоспособността на населението е още по-малко спрямо това, което е в София. Наистина фактите са тревожни. И аз не мога да разбера как хора, които би следвало да мислят за тази държава, с лека ръка издигат здравето и то на по-малко от 0,5% от населението. Ние сме се втрещили всичките тук дали да отмениме частично тази забрана или да не отмениме. Тоталната забрана, разберете, остава в сила за 99,5% от населението. Само 1% от населението на тази държава посещава обекти за обществено хранене и развлечение, от които половината са пушачи, другата половина са непушачи, ако ги разделим по-равно. Значи, тревожим се за здравето на 0,5% от населението. Само за миналата година катастрофите и смъртните случаи за следствие на употреба на алкохол са 400. То болните от рак са по-малко от катастрофите по пътищата следствие на алкохол. Дайте да забраним алкохола. Все пак тези хора, които употребяват този вид, имат този вид пороки и употребяват тютюневи изделия, те също имат достоинство. Не ги напъждайте като кучета навънка. Те са хора от нас. Не може да напъждаме различните. Утре на някой от вас ще му хрумни да напъдиме хомосексуалистите, другия ден черните, на другия ден белите. Не може да разделяме обществото по такъв начин. Ние искаме за тези хора само да има закрито помещение, където да употребяват порока си. И да се тровят взаимно, без да нарушават покоя на гражданите. Нека да създадем регламенти как да стане това и нека не разделяме обществото с този проблем, наистина не е най-важният. Този проблем е важен за нас, за да оцелееме. Така че, наистина, и медиите, и организациите, които се борят за ограничаването на пушенето, мисля, че трябва да вземат сериозна позиция и нека там колежките не се посмихват ехидно, тъй като те не са вложили никакви средства, докато нашите колеги са вложили милиони средства, за да оцелеят и да работят достойно, без да има ограничение върху това. И наистина не е етично да се възползваме от акцизите, да ги разпределяме в бюджета, всички ние, които се хилиме ехидно да ги потребяваме и същевременно да забраняваме не производството, а употребата и то на определени места. Задайте въпросите към колегите, които са от провинцията. Те ще ви кажат какво се случва там. Давам думата на Наско Янкулов. Моля, колеги, бъдете кратки. Здравейте. Здравейте и от мен. Аз няма да добавям нищо към икономически ефект от думата тотална забрана. Той е повече от ясен и никой не го оспорва. Аз ще се изкажа съвсем накратко, не толкова като собственик на заведение, ощетен като всички други, а като човек пушил 30 години и издигнал в своя лична кауза да отказва хората от тютюнопушенето. Единственият аргумент на всичките псевдозащитници на тоталната забрана, това е думата здраве. И когато аз попитам България без дим или която и да е медия или който и да е човек, защо след като е въведена тоталната забрана една година, увеличи ли се консумацията? Те казват да, пуши се повече, ама нас това не ни интересува. Не ви интересува. Пушат ли повече деца? Пушат повече, ама нас и това не ни интересува. Има ли реклама навсякъде? Той има, ама нас това не ни интересува. Продават ли се цигари на десетки, стотици места, като в един супермаркет, виждате на касата, детенцето на неговото височина от количката, то да вижда рекламата на цигарите. Иначе биохраните не може да ги намерите.
Добре, господин, ама нас това не ни интересува. Чакайте, нали говорим за думата. Единственият аргумент е здраве. А аз питам, здраве е, както мен, да откажеш цигарите. Това е свобода и здраве. Аз уважавам безкрайно всяка една религия, всяка една изповядване на всичко различно, в това число и болестта, тютюнопушенето, която сам съм изповядал. И тези хора, аз не ги наричам престъпници, но милея да откажеме цигарите. Само че закона няма връзка с здравето. Когато попитам, нека на първо место така наречената стока на смъртта, аз се наричам тютюна, защо една бедна държава, бюджет, който няма за нищо пари, дава над 100 милиона, тази година 78, мисля, милиона лева за субсидиране на стоката тютюн. Това не е ли безумие? Попитайте един от България без дим или който да е защитник. Как може да се дават пари, за да има стоката тютюн, от която се произвежда смъртта, рака? Ами не, това не ни интересува, господин, не говорите за това. Ма как да не говоря за това? Защо всяка вечер в прайм тайма няма предаване, реалити, в което тези хора, които влияят на младите, говоря за артисти, изпълнители, те са часове с цигара в уста. И това не ни интересува. Нас не интересува да има производство, да се пуши и така се случва. Значи ефекта от този закон е от ден на ден се пуши повече. Само няма да пушите вечер в 12 часа в едно нощно заведение и то не във всички, а там тези заведения, които изберат да се пуши след 12 часа. Еми това наричам цинизъм, защото този закон няма връзка с здравето. Абсолютно никакъв. Давам думата на господин Юлиан Николов от Велико Търново. Аз ще позволя да бъда наистина кратък. Всички аспекти, които колегите изразиха, са безспорно верни и аргументирани. Но за мен е важно да чуете нещо, което да завърши картината на това, което трябва да получите представа и каква е нашата кауза и каква е нашата идея. Като хора на бизнеса ние поначало мислим много практично. Ние сме се научили от опита да дефинираме проблема, да избираме възможните решения и начините, по които да ги изпълняваме. В този смисъл ние се виждаме като партньори на държавата. Да намериме тези решения, които да работят и да бъдат приложими към дефинирания проблем. Проблема в случая конкретният тютюнопушенето. В нашия случай модел отново е сбъркан. В никой случай не се търси партньорство, търси се какви ли не други методи и начини да се ограничава нещо, което очевидно е без логика и както много добре всички колеги изразиха това, очевидно не работи. Затова ние поставяме отново за не знам кой пореден път въпроса. Нека бъдем партньори. Нека се обърнем към възможното решение, към проблема, който очевидно за всички нас е дефиниран и ясен. И възможното решение го дава техниката. И възможността за инвестиция от наша страна като бизнес, който работи, макар всички условия, които ни притискат. Техническото решение е това, което всички изпълнихме последните години през инвестиции. А именно да инвестираме в инсталации, които отвеждат дима, така че да не се допуска увреждане на здравето, тъй като то е целта, към която всички се стремиме, да отвеждат дима, така че то да няма негативен ефект върху здравето на хората, които посещават тези заведения. Ние извършихме тези инвестиции до момента, до който тези правила и регулации бяха логични. Сега тази забрана идва като нещо тотално в противоречие с всичко. Това, което каза моя колега преди малко, стимулираме по всякакъв начин тютюна и затова има логика, това е земеделски продукт, чудесно, нали, много хора се препитават от това и така трябва да бъде. Въпросът е обаче в кой момент ние се бориме и как се бориме срещу проблема тютюнопушене, за да постигнем ефекта здраве. Затова ние сме готови да предложим решения, такива, които да бъдат логични. И имаме примера в европейската практика. Там, знаете, има за всяко нещо има толкова подобен регламент, че първокласник може да се ръководи по него как да изпълни тези инструкции за употреба на един даден проблем, как да го реши и как да му намери приложение на тези решения, така че да даде добър ефект. Това не се прави. И всяко правителство бяга от това. Затова ние не политизираме проблема. Не търсиме закрила пред този или пред онзи и не обвиняваме пък ГЕРБ, БСП и така нататък. Ние търсиме разумния довод в политиците, включително в разговор с компетентни хора от бизнеса, на техническо ниво, така че да намериме правилно решение на проблема. И мисля, че губиме години вече в безмислени дискусии по това, вместо да работиме. А ние от бизнеса сме научени на това, да работим. Така че надявам се на вашето разбиране. Давам думата на господин Иван Михалев. Той ще ви каже накратко какво е положението в Стара Загора. Добър ден, аз съм председател на Сдружението на ресторантьорите и хотелиерите град Стара Загора. И
Искам да ви кажа, че това, което говорим в момента, е говорил много пъти. Той ни е писнал, че да говорим едно и също. Искам да ви кажа само следното, че следващия месец започваме съкращение. И аз в момента имам 76 човека работници, казваме, че около 35 човека ще съкратя. И не само аз, всички хора ще ги съкратят. А останалите бъдат намалени заплатите, ако този закон остане в сила. И нещата ще станат трудни за нас, а не само за нас, и за управляващите. Те обещаха, че ще не върнат този закон. Призовавам ги да се изпълнят обещанията. И другото нещо е, че също обещаха, че бъдат увеличени работните места. Това означава, че ако ние съкратим работниците, това обещание няма да стане. Аз ще съкратя 35 човека, имам 3 заведения. Но има хора, които имат повече заведения, има и други, които имат по-малко. И процентно стават доста хората, които остават на улицата в най-тежките месеци на годината. Това е което имам да ви кажа аз. Последно господин Даниел Здравков от град Ямбол. Добър ден. Искам да кажа нещо, което много ме дразни, което така много често се тиражира по медиите. Всички казват, гадните ресторантьори искат да се пушат заведенията им, за да печелят едни големи пари и да тровят хората. Значи, трябва да е ясно. Никой ресторантьор не е изгарял от желание да му се пуши в заведението. И обяснявам защо. Когато в едно заведение се пуши, се пускат едни аспирации, смукателни и нагнетателни. При това положение въздуха, който излиза, много бързо се охлажда помещението. Тоест, разхода на ток на едно заведение, примерно 100 квадрата, е едни 1000 лева повече на месец, когато се пуши заведението. Така че отделно има амортизация на мебелите от цигарите, има боядисване всяко лято и така. Значи едно заведение, аз съм го сметнал, около 10 000 лева струва един зимен период, когато се пуши в него. Така че не ресторантьора иска да се пуши. Клиента иска да пуши в нашите заведения. Клиента определя това какво да се прави в това заведение. Така че един път завинаги нека да престанат да говорят, че ресторантьора много държи да трови хората и да му се пуши в заведението. Той няма никаква изгода от това. Благодаря. Колеги, думата е ваша за въпроси. Последният колега, с който говорих преди малко, в такъв случай не е ли по-добре да вкарате в заведението не пушачите? Първо е по-ефтино, второ са по-богати. По-голям смисъл да вкарате не пушачите в заведението. Държите ли кой да ви отговори? Бедните хора, като имат 10 лева и къде 5 лева за цигари, му остават 5. Това е положението. Нека аз да ви отговоря. Значи, данните, които имаме, показват, то даже не е нужно да се правят такива изследвания. Пушачите в заведенията са хора, които харчат многократно повече средства от непушачите. Те седат и повече време в заведението. Изобщо изключвам тук числото на нощните заведения, където в тях 99,9% от хората пушат. Аз съм непушач, по принцип. Да, и аз категорично не понасям цигарите. Но елате в едно заведение през нощта, примерно казвам, и ще видите дали има хора, които не пушат. Много рядко ще видите такива. Първо, там не е място за лица под 18 години, за подрастващи, за деца, нали съгласни сте? За майки с деца, за бременни, за възрастни хора. Там отиват хората да се забавляват. За съжаление, част от забавлението на някои от тези хора, това е пушенето. И това е така. Те наистина харчат много повече пари. Ако говорим за това, всеки би избрал заведението да е за непушачи. Защо когато имаше разделение на залите, защо залите, които бяха за непушачи, бяха празни, а залите за пушачи бяха пълни? Това би трябвало да ви отговори на въпроса сам по себе си. Хората искат да седнат там, където се пуши. Окей, ако имам клиенти, които искат да не пушат, аз съм първия, който си направя заведението за непушачи. Мисля, че ви отговорихме на въпроса. Само ще допълна. Статистиката показва,
че 86% от хората, посещаващи заведения, са пушачи. Ние бихме се радвали и когато говорим за промяна, ние ни казваме директно да отхвърлим закона. Нека да създадем заведение, щом ще има вакуум, да създадем заведение за непушачи. Напротив, дайте да ги подкрепим. Ние искаме да ги подкрепим. Нека държавата да ги подкрепи, ако трябва да се намалят дадени данъци към тях. Нека да направим точно едно разделение на заведенията. Да си има заведение за непушачи и заведение за пушачи. Но разберете, заведенията за непушачи ще фалират на втория месец. Просто непушача не е клиент в нашия бранш. И все пак трябва да разделим нещата. Значи не говорим за сладкарници, за заведения за хранени, който е за бързо хранени. Ние също сме против да се пуши в тези заведения, обществени места. Друго, ние казваме обществени места. Вижте, ние сме инвестирали стотици хиляди в тези заведения. Когато ние сме инвестирали стотици хиляди, ето държавата прикарва един неработещ закон и ни казва, вие във вашите заведения няма да пушите. В нашата собственост, там, където ние сме инвестирали. Това е поквърността на закона, за който говорим. Това е, че не може да се инвестира и когато ние приключим инвестицията, която ние бяхме сметали на грубо и казахме, че България се инвестира около 5 милиона евро, след 3 месеца закона влезна в пълна сила. Ето, за това говорим. Благодаря ви. Други колеги с въпроси, моля. Аз само искам да допълна, че в края на краищата ние собствениците на заведения не искаме да има само заведения за пушачи. Ние искаме да има и заведения за непушачи. Има вече модерни заведения, които са с здравословна храна и най-вероятно те ще са пълни тези заведения. Ние, тези, които са избрали да направят заведенията си за пушачи, те ще намерят, ще видят, че пълните заведения за непушачи са пълни, а при тях няма хора и те ще станат за непушачи. Това е естествената логика за развитие на заведенията за непушачи. Здравейте, Галина Спасова от Health Media. Имам аз няколко въпроса, тъй като и даващите пресконференция са доста хора. Първо, данни, че твърде много или има ли пушачи, които да одобряват забраната? Пушачи, и то така, солидни пушачи, които да одобряват забраната и които да казват, аз искам, пушач съм, не ми пречи да изляза 2 пъти или 3 пъти навън, но не искам да се прибирам с... изключете си, защото пръщи и не се записва добре, трябва да изключите вашия. Най-добре ще е да са един по един, защото иначе ще се разпростре много. Аз ви отговарям. Да, те са колкото са непушачите, които искат да върнат част от стария закон. Горе-долу толкова са. Към вашия колега от Пловдив, мисля, който каза, че в един квартал са затворени 48 заведения. Значи колко заведения има в един квартал и колко един квартал може да понесе, щом са затворени 48... Аз ще ви отговоря, госпожо. Веднага ще ви отговоря, просто да не влизаме в следващия въпрос. В Пловдив има регистрирани... Собствен опит на моята улица, където живея в един добър софийски квартал, има 16 заведения. Могат ли те всички да оцелеят? Някои от тях не оцеляват, а други прекрасно живеят въпреки забрана. Се опитам да ви отговоря. В Пловдив има регистрирани преди влизането в закона, преди влизането на закона на пълни... просто ще ви отговоря цялостно. Значи ние ви даме пълна информация. Има 1112 заведения, регистрирани в Пловдив, преди влизането на пълната забрана за тютюнопушенето в заведенията. В момента, преди 2 месеца, заведенията са 861, мисля, че може би 61 или 80, но с 20 заведения ще ви излъжа. Това са заведения, които са затворили, които не са закупени от други хора да ги инвестират в тях и да работят, а директно затворени, които са заключени. Говорим за Пловдив. Така. Какви са доказателствата, че това е причината да се затворят заведенията, а не, примерно, лошото обслужване, недобрата храна? Аз веднага ще ви отговоря. Какви са доказателствата, че един човек, който се е разболял от рак, се е разболял от това, че е пушил в дадено заведение? Или че някой в заведението до него е пушил?
Никога не можете да дадете преки доказателства точно нито на един, нито на другия въпрос. Да, тютюнопушенето убива, но един човек прекарва в България, изчислено е, средно на ден не повече от 15 минути, не е нужно точно да ви покажа схемата, после ако искате ще ви покажа как е пресметнато това нещо, че един човек средно на ден прекарва 15 минути в заведение. 15 минути. Вие за 15 минути можете ли да се разборете от рак в заведението? Благодаря ви за отговора. Моля. Аз мога да ви отговоря. Мога да ви отговоря конкретно на въпроса какво е доказателството, че тютюнопушенето влияе върху оборота на заведенията. Факт, че след влизане в забраната октомври месец, от октомври до май, драстично паднаха постъпленията в оборотите на заведенията. След което летния период върнахме нива от 2012. Тоест 2013 лятото работихме както лятото и зимата на 2012. Тоест преди да влезе закона в сила. Което е пряко доказателство за това, че хората се връщат към навиците си, лятно време излизат, безпрепятствено си пушат навънка, никой не ги ограничава и те просто излизат и потребяват. Мислите ли вие, че те изведнъж май месец забогатяват рязко и септември месец рязко обедняват? За мен е нелогично. Благодаря ви. Към господин Янкулов имам въпрос. Понеже говорихте, че трябва да има борба срещу стоката тютюн, срещу голямата субсидия за срещу предлагането й. Срещу предлагането. Продажбата е, нали знаете, че се продават заведенията. Разрешено и от това всички мислещи за нашето здраве са щастливи. Нека да си задам въпроса. Значи, действително има такова нещо и се субсидира и производството, което вие казвате, че трябва да има борба срещу това нещо. Да. Защо не я поведете тази борба? Срещу производството. Повеждаме. А защо не? А защо не? Поведете я тази борба. Ние бихме повели и друга война. 2 милиарда само в малка, бедна, последна по икономика държава, в България, всяко правителство, всяко разчита, страшно много разчита на 2 милиарда приходи от цигарите. Всички организации без дим, без намайк, не знам какво си, се молят хората да пушат. Всички те са да пушат. Те искат хората да... Вие употребихте пред медия, мисля, че думата здраве, нали? Те казват, нас не интересува колкото. Забележете, последната година, отидете във всяка статистика и вижте колко единственото производство, което няма спад, това е на цигари. Увеличило се потреблението, увеличило се продажбата. И този закон няма връзка с това нещо. В същия момент има връзка с това, че меката на този закон, да го наречем щатите, 2 от най-големите, Колумбия, мисля, че и Вашингтон, вече можеш да си купиш от училищната будка марихуана. А 17 можеш, като... виждате ли на къде води този закон? Този закон води българския пушач и всички пушачи да пушат в хола. И те пушат в хола пред малките деца, пред възрастни родители. Там пушача отишъл там да пуши. Те казват, ние искаме да введем закон, който да не прече да се спре тютюнопушенето. А да забраняват места, прецакват една огромна индустрия, която може да изправи България на крака. Пращат младите хора в чужбина в името на какво? Като кажете здраве, доизкажете се. Има ли отказал се човек заради заведенията? Аз не познавам такъв. Който е казал, аз ще откажа цигарите, защото в заведенията не се пуши. Той го отказал по други причини. Оставайте да питам, господин Янкулов, за 1 година може ли да стане това? Може ли да попитам? Господин Янкулов, за 1 година може ли да се случат такива промени с закона? Не трябва ли да му се даде повече време? Думата тотална забрана доказва едно, че той никой няма да работи. Вземете с пример сухия режим. Значи, колко пъти да ви казваме, 98 от обществените места е забранено и ние сме за. Другите 2, хайде да ги разсрочим във времето, точно за да можем да отказваме хората от тютюнопушенето. Не да ги наказваме да мръзнат отвънка, а да ги отказваме. И тогава по естествен път ще намалеят и заведенията и обществените места, където се пуши. Да откажем, да намалим процента. А всички практики казват, нека да се увеличават пушачите. Много ни трябва те да пушат. Тези милиарди ни трябва на всяка една държава. Нека си пушат, цинично няма да пушите вляво, ще пушите вдясно. Защо тези 78 милиона да не отидат за превенция, да не отидат за филми, за политика, за отказване на хората от тютюнопушенето?
Точно за политики на превенция, да е неморално, да се създадат филми, а младите хора да стане некрасиво да се пуши. Да ви кажа, че това може да стане с политики, с концерти, с много неща. Да стане кул да си не пушач. Само, че политиката е насочена към това да се увеличава тютюнопотреблението. Ние нямаме вина. Ние, заведенията, нямаме никаква вина. Ние самите, тук сме половината непушачи. И милееме се и бориме. Хайде да се обединим в името на световното здраве, да откажем хората от този гаден порок пушенето. Ако го кажете това на Лютви Местан, той ще умре. Защото, нали знаете за тютюнопроизводителите за какво става въпрос? Политика. Ако кажете знаете какви лобита, ние нямаме никакво лоби никъде. Нашето лоби са нашите деца и работните места. А лобито е в това да се пуши колкото може повече. Не отправяйте упрека срещу нас. Този закон доведе и води към увеличаване на тютюнопушенето. Това е факт. В домашни условия, по улици и където си. Искаме всички пушачи, които А защо мислите, че ние сме тук? Защо мислите, че ние, ресторантьори и хотелиери, страдаме от... Ние ви обясняваме, че ние страдаме от това икономически търпиме щети. Ние искаме да се забрани продажбата при нас. Забраните продажбата на цигари. Искаме да се забрани. Не може. Значи, видите ли цинизма? Вие ни карате да продаваме цигари. Не, аз нищо не ви карам. Аз само зададох въпрос. Защо, като толкова яростно сте убедени в необходимостта от такава борба, защо вашата организация не я води? Задайте я на България без дим. Защото България дима се увеличава. А те са кръстили България без дим. Мога ли да си задам два въпроса? Значи, можете ли да кажете, че този закон на практика стимулира битови алкохолизъм и тютюнопушене? Това е статистика, не ние. Да, казахте. Окей. Втория ми въпрос е по-икономически. Така. И употребата и разпространение на наркотици, ето аз ви го казвам. Втория ми въпрос е, предполагам, че не всички отчитат данъците, но все пак имате някаква информация, преди да влезе забраната, какви отчисления сте давали за хазната, а след влизане на забраната, една година по-късно, какви са, така да ви подкрепим леко в тази насок, евентуално. Един от данъка се нарича акциз и той със сигурност го четох, мисля, че всеки може да влезе, той се е увеличил. Значи, увеличавайки производство, предлагане и стимулирайки употребата нали сме в името на здравето, акциза се е увеличил. Мисля, че колко милиарда. И най-голямата грижа на правителството е не да спре да пушат хората, а ако може да им съберат повече пари, като ограничат контрабандна и така нататък. Някакви такива глупости. Ето има хора, които ще кажат. Аз просто не съм се взел аритметиката тук в момента. Статистиката мисля, че беше само под формата на ДНС 128 милиона. Миналата година бяха влезнали по-малко в бюджета. Вече оттам може да сметнете колко по-малко са влезнали за тези 20 хиляди човека, които са съкратени от бранша. Общо мисля, че социалните осигуровки върху минималната работна заплата, върху която се осигуряват примерно на един сервитьор е 550 лева, 42%, ако ги умножите по 20 хиляди, ще намерите средно колко е ощетен.Нямам го осигурителния фонд. Ще ви направя. Благодарим на всички ви. Само да уточним нещо много интересно казахте, господин Коларов, много интересно за това, че се насърчава употреба на наркотици. Да го обясните. Това е логично. Значи в момента да изпушиш една трева или да изпушиш една цигара в заведението е абсолютно идентично. В смисъл, дали ще го бъдат тревата или за цигарата, разлика няма. Само, че във всяко едно заведение, ако не знаете, особено в нощните заведения, седят едни хора, които продават постоянно. То не се борим с тях, аз не знам. Извинявайте, либерализирания режим на тютюнопушене, който предлагате, предвижда ли диференциация на заведенията, за които това да бъде възможно? Диференциация на какъв принцип? Точно това питам, на принцип, защото вие дадохте пример с сладкарница и дадохте пример. Разбира се. Разбира се, че предвижда. Да? Може ли да обясните каква ще бъде тази диференциация? Диференциацията ще е такава, че
Първо, искаме да се пуши след 22 часа в нощните заведения. Отделно заведения, които са под 60 или 70 квадрата, собственика сам да избира дали да се пуши или да не се пуши в заведението. Заведенията, които са по-големи, трябва да имат обособени специални помещения или част от заведенията, които наистина да са обособени обаче, с необходимата вентилация, отговаряща на необходимите изисквания, с необходимия контрол от органите, които трябва да извършват това нещо. В заведения за бързо хранене не искаме да се пуши, в сладкарници не искаме да се пуши. Благодаря ви за вниманието. Как ще се видим?